Купа, да си жив и здрав и много успехи нататък. Как беше състезанието? Сложно ли беше? Малко. Имаше и силни играчи? Имаше, да. Но победи? Да. Успя? Браво, само така. И за напред много успехи и много победи. С кой тренираш шах? С Васил. С Васил кой? Васил Илиев. С Васил Илиев, треньора Васил Илиев. Чудесно. И всеки ден напредваш? Да. И ставаш по-силен? Да. Чудесно. Поздравления още веднъж и давай само напред така. Добре. Ще го пуснем всичките версии и ще го преведем. Ами поздравления за Благодаря. успеха на сина. Благодаря. И все така за напред да продължава. Как беше състезанието? Ами, От погледа много на напрегнато, за родителите може би по-напрегнато, защото всеки очаква неговото дете да се представи най-добре на първенството. Мисля, че всички деца заслужаваха да бъдат така победители и са се готвили. Наистина първенството е така доста трудно. Може би във всяка една категория има поне 5 добри деца, които заслужаваха да бъдат най-добри деца, които заслужаваха да бъдат първи. И наистина е чудесно да гледаш тези малки умници, които се борят наистина като големи мъже. Като големи мъже. А той е загубил само половин точка. Да, може би защото се почувства вече фаворит и се успокои и затова Реми да го удовлетворяваше. Така игра по-спокойно последната партия. Да, разбрахме, че се готви с Да, Васил Илиев, неговия баща. ЦСК, Васил Илиев, а ние сме съвсем любители, просто го подкрепя повече, отколкото да му бъдем добри треньори. Бъдещи амбиции в шаха? Ами, той е малък. Ако обичат шаха както до сега, ние сме на негова страна и ще го подкрепяме до край. И се надявам наистина да работи и да се развива в тази посока. Как беше организирано първенството? Медии присъстваха ли? За съжаление, както и миналата година и тази година, медии нямаше. Има само реализираните издания за шах в България. Макар че самите състезатели са на 200 деца и мисля, че при толкова голямо участие и за мен шаха се развива в цял свят в момента много, така има според мен бум на този спорт и би трябвало да има по-голям интерес от страна на медии, при положение, че от България има световен шампион при жените, като Антонета Стефанова, Веско Топалов и мисля, че трябва да се обърне и повече внимание на малките деца. Точно така. Кога е следващия голям шампионат? Ами, международният турнир Морско конче във Варна, който е традиционен, който също имаме златен медал миналата година. Сега мина Търновска царица и отново очакваме Морско конче август месец. И отново златен медал? Дай Боже! Пожелавам ви да бъде наистина златен и винаги да е така и да продължава напред. Благодаря. С пълна сила. Благодаря. Така. И така, и сега изкачваме горе, защото имаме си коментатор за Интермас, че коментира Росмайф Владимир Димитров. Сигурно го познате. Знам, да. Не ме оставя. Добре. Благодаря ви много за това. И много ви благодаря, съжалявам, че така да ви разкажа.